И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм DeStormer.bg и днеска играем GTA 5. И едно състезание просто... Купих се една чита и я тунинговах. Не го заспех точно как съм я тунинговал, какво съм излагал. Смисъл, то си личи де. Правя това състезание, просто я карам в гаража. Това ще е за този клип, защото между другото, ако бях заснел... Даже аз направих един клип, обаче той бил 16 минути, а тъй като аз не съм чул още ачивмента за 15 минути да снимам. Още не мога да снимам повече от 15 минути. Преди показах къде се намират някои по-известни такива колички. Но много лошо, че тия не се разбиват. Че той не лъзна, брат, че той ми избута. Ооо! Значи тъй ще си играем. Ама не знаех как се играе. О, майко! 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 Пари! Пари! Ой, не, загледай бенефакторчета скапани. Resting your peace. Feltonče. Преди имаме Feltonče. А то музику спидала. Читато, между другото, както забелязвате, много бърза кола. И така, днеска ще само този клип за днеска. Носих се с ним повече. Не ми се снимам за днеска толкова. Извинете, че забавих за малко. Просто се почешах. И надяваме буднешка преди. Може да ви малко такова, може да ви малко шумно, защото братовчаките са ми на гости. И първи ще съм някак. Тук съм не победим просто на тази писта. Влезем ли тук? Финиш лайн. Финиш. First place. И си накърпа бързо. Finish line, bitches! Това ще бъде всичко за този клип, хора. Надявам се да ви е харесал и